Днес искам да си поговорим с вас за две култови места в София. Едното е капалнята Мария Луиза, а другото е Летния театър. В момента се намираме пред Лятното кино в София, което е в доста окаяно състояние. Това е едно от местата, които аз лично бих посещавал, ако работят. Намира се в Борисовата градина. Цялото е заобградено с зеленина. И е доста интересна сграда. За съжаление е западнала адски много и не знам дали има планове за нейното възстановяване. Би било много добре, ако бъде предоставено на хората да се използва. Минахме също и през басейна Мария Луиза. Аз съм ходил като студент там. В момента също той е в окаяно състояние, отново в Борисовата градина. Две култови места, които за съжаление са западнали. Ще видите кадри с дрона сме направили, в какво състояние са в момента и може да си представите едно време колко приятни места са били за посещение. Ето това са останките от Летния театър на София. Докато гледаме кадрите от Летния театър в София, ще ви споделя информацията, която успях да намеря в интернет. 2003 година Софийска община решава да предостави капалнята Мария Луиза и Летния театър на Георги Илиев. Както знаете, това е емблематична фигура в прехода. А след смъртта му през 2005 година вдовицата на Георги Илиев продава по незнаен начин и двата имота на Румен Гайтанов Вълка. Вълка или така известният собственик на Диц и Волф, компанията за чистене на София, която той след известно време продава. Както е, това няма значение. Важното е, че повече от 13 години софиянци остават без капалнята, която е направена през 30-те години. Да, казва се капалня, тогава така са и казвали. По царско време е правена. И този прекрасен летен театър, който остава в забвение. Сега има информация, че е използван за паркинг или за частни партита през това време от притежателите си. Има някакви следи от използване наистина, но е наистина доста западнал. Сега това вече са кадри от капалнята Мария Луиза. Да, наистина спомня като студент през 2001 година съм ходил с приятели тук. Беше вече западащо място, но все още доста приятно в сърцето на София. Има теории, че понеже повечето софиянци в момента са пришълци от провинцията, какъвто съм и аз, те не милеят за София и въобще не се интересуват от нещата от нейното минало и за нейното бъдеще. Не съм съгласен с това. Хората все още биха се радвали много на един такъв басейн в центъра на София, както и на Летния театър, който е наистина на чудесно място и си представям какви невероятни представления могат да се гледат там. Сега накрая нещо положително. Прочетох една новина, тя от вчера, 24 април, в която се казва, че община Сердика ще възстанови и капалнята, и Летния театър.
Не знам дали това е предизборно обещание, надявам се, че не, и е хубаво да го следим отблизко и да бъдем информирани какво се случва с тези два обекта, защото те са наистина много хубави. Би било невероятно, ако бъдат възстановени. Всички ще бъдат доволни от това. Надявам се, че ще се случи. Нека следим развитието с този въпрос. Ето така ще изглежда един евентуален проект за възстановяването на капалнята Мария Луиза. Ако някой има повече информация за двата обекта и знае какво ще е бъдещето им, ще се радвам да коментира под видеото, за да знаем повече. Надявам се, че ви е било интересно. Последвайте ни за още такива видеа. Thank you.